Клуб Уинкс. Фелфе, занятията приключиха. И най-после, след цяла година приключения, опасности и магии, ваканцията дойде. Време Бум и приятелите от Клуб Уинкс да се сбогуват. Триксите и Валтор избягаха от затвора на измерение Омега и започнаха да сеят терор на Андрос. Лейла е разтревожена и трябва да отиде до родната си планета. Магията на Химера превърна Стела в чудовище. Приказката за принцесата на Слънцето и Луната приключи завинаги. И сега Клуб Уинкс се намира в пълна безизходица. За да успеят да развалят магията на Стела, Уинкс и специалистите тръгнаха да търсят огледалото на истината. За тази невъзможна мисия те ще имат нужда от цялата си магическа сила. Със сълзите, които проля за Брендън, Стела успя да развали магията, превърнала я в чудовище. Лейла е решила да защитава Андрос от Валтор и момичетата няма да я изоставят. На Андрос по време на битката си с Валтор, Лейла изгуби зрението си. Но кой всъщност е тайнственият магиосник и какво го свързва с Блум? Уинкс спасиха кралицата Сирена на Андрос. Лейла се пожертва за кралицата, получи формата на трансформация Енчантикс и придоби по-голяма магическа сила. Скай покани Блум на тържеството по случай годишнината на неговото кралство Ераклион. Момичетата още не знаят, но на Блум е заложен капан, който е готов да щракне. Вълшебна отварена кара Скай да се влюби в жестоката Диаспро. Никакво заклинание не може да излекува раните на Блум. Нейният принц я беше забравил. Блум остави Скай без да знае дали вълшебният прах е успял да го освободи от магията на Диаспро. Но това трябва да изчака, защото се задава нова опасност. След като превзе облачната кула, Валтор изпрати вещиците си да нападнат Алфея. Феите отблъснаха атаката, но директорката им Фарагонда изчезна по време на битката си с магиосника. След изключително тежката битка с Валтор и вещиците от облачната кула, момичетата от клуб Уинкс откриха, че Фарагонда е превърната в старо дъбово дърво. А ще успеете и да спасят любимата си директорка. Благодарение на сълзите на черната върба, директорката Фарагонда беше спасена. Флора, която се пожертва за сестра си Миеле, получи силата на Енчантикс. За да спаси народа на Андрос от унищожение, техна пожертва живота си изчезна в измерение Омега. Валтор победи. Но без техна какво ще стане с клуб Уинкс? Клуб Уинкс вече не съществува. След изчезването на техна, момичетата решиха да отмъстят за приятелката си и нападнаха облачната кула. Те успяха да освободят директорката Грифин, но Валтор победи Блум. Сама в кралството на драконите Блум се бори да оцелее. И благодарение на малкия дракон Бъди, феята успява да укроти гнева си и да намери покой. Така тя възвръща вярата в силите си. Блум влезе в битка с триксите на острова на драконите, а от измерение Омега се получи съобщение от техна. Уинкс и момчетата тръгнаха веднага, но на затворническата планета ги очакваше капан. Блум и Скай откриха техна в измерение Омега. Заедно те спасиха приятелите си от хищниците и се върнаха в Алфея. Клуб Уинкс най-после в пълен състав. След като взема кутията на Агатор, магиосникът Валтор става все по-силен и по-силен, а един нов герой, таинственият Офир, се вмъква в живота на Уинкс. Дали е техен приятел? Уинкс освободиха крал Радиус от магията на Валтор. Графиня Касандра и дъщеря и Химера са победени. Най-после слънцето отново свети над Солария. Пиксите успяха да отблъснат нападението на триксите и унищожиха скривалището на Валтор в Тъмната гора, но магиосникът е готов за още един удар. За да спрат магиосника Валтор, Уинкс тръгват към Златното кралство. Близо до червената кула те влизат в много тежка битка, но тогава се здобиват и с още един нов съюзник. Това е младият магиосник Офир.
Момичетата преодоляха изпитанията на кристалния лабиринт и взеха водните звезди, които притежаваха неописуема сила, способна да победи Валтор. Блум разбира, че родителите й, Орител и Мариан, са затворени с магия в тялото на Валтор. Кой ли ще й помогне да вземе възможно най-трудното решение? Трите древни вещици казаха на Блум, че родителите й са все още живи, заточени някъде в безкрайната магическа вселена. Надеждата на Блум отново възкръсна. Решителната битка между Уинкс и Валтор приключи с залавянето на триксите и разгрома на Валтор. Но в пепелта от битката все още се крие нещо. Победата на Уинкс е само начало на ново приключение. Това на бъдещето. Бъдещето на Блум е изпълнено с приятелство, надежда и любов. Ще го споделим заедно с нея и шесте момичета от клуб Уинкс.